Летите на лъчката. Съни сте. През вакансията де игра, не дойде Пиште никакъв. мяшката! Никакъв не дойде да видиш гол. Да, нали го слушаш? Невярно. Само Не. един ден. Един склипа, отде са тогава, бе. Еми, да, кстати. Само един ден. Даже не един. Ние как Половин ходи, час. кръста го боли цял ден от дома. Виж, примерно, ей, той е клип на DVD. Сега ще го дръпна. Нещо той във Фейсбука имаше клипнал, как бързо от трактора. Всеки ден. Той е тук ходи, като минава баща. Аз се возих наистина в трактора. Такова. Возих се аз в трактора. Ходят се снима, да го снима. Виж едината. Пръстата пръст. Чупения гош. И пък и ви голям прякор ми измислих, че чопелия Гошко. Чупения гош. И ти вече си дръскави Евгелия, ама... Колко? Гого? Веде! 3,50 ли? 6. Да. Браво. Дигах ръка, беле кой да ме види. Гледам, има вижда, нали, че дигам ръката и пак. Не знаем, да го знаем. Ба, тя двойки колкото си щеш на шляпа. Хайде на морето за двойки. През вакансията на научите толкова свежно впечатлението. Дяло калала. Я да ви пиша кавала. И там де се наедиш. Не казах. Да, той го наредни. Взел зарабна. Здравейте, приятели, аз съм Георги. Излите за закъснението за моето казване на името. Аз съм майка ви. Днеска играем в Farming Simulator 6 Slice. Гръско, какво си бе? Оставя, че мириш хубаво. Току-що ядох бомбона, бе, човек. Верно, аз забравих. Злите ме, че си карам кейса, но просто той ми е най-бързият трактор от всички. Смятай 4 от Tesla еба антипати. Пишете мяшката YouTube. Ма не дете искат показахме на Тесло. Включа телефона. Чакай, аз ще го. Гръско, вода съм. Евгений Лош. Чакайте. Да си дирам малко по-трудничко. Като ти гледах клиповете, човек на тебе ти излиза. Кое? В смисъл ти излиза, нали, като натискаш копчета, обаче на мене като гледам не ми излиза. Топ. Не, топ. Как ще ли? Да. Защото аз влизам съм си направил по печите. Брат, аз съм. Ти топ ще ли, бе? Да, Дай, бе. Ма да не знам когато снимаш. знам. Дай. Само за телефон. Но бал да прави това в балите. Че я Аз гледам. тъпя телефон. Включвам бюрата, да не се включва. Значи да засичат на този ден, бе. Като те засичат за интернета, да ти го засичат за сума, нали? Дед майка ти го плаща. Преди малко сортира улица имам. Абе аз ти си оставих ребърки за балите. Бог, още след 2 месеца и аз съм повече интернет. С колко? Колко не, като го напада, взема най-голямата 12 мегабайта и гледай какво става. Няма го изключвам. 12 мегабайт. 12 гигабайта. Гигабайт. Аз съм мегабайта. 12 мегабайта. По-малко е от моето. Ама ти се оставих този ребърки, бе. Гигабайта, не мегабайта. Гръско, ти се оставих ребъркето, е. Ще ми извади очите. Извинете, че няма музичка, но... От YouTube казаха, че могат да ви копирайтлят клипа. Може да Power Direct. Между другото, може да слагаш песен от YouTube. Първо да качиш клипа. И от Power Direct. Да. Power Direct.
В YouTube гледа... Преско ти абонира ли се забили, бе? Не мога да намеря YouTube, не знам. Знаеш ко? Ей, тапалар, но ти бях коментирал клипа, един клип. Оттам можеш направо да влезеш. Верно е. Тихия пчал. Аз за тия се абонирах. Не качваш хубави видеоклипи. Ама аз съм друг канал. Не е ли лака? Не, аз съм вече Евгений Георгиев. Прави реклама на Преслав. Забравих му по-нататък. Дори не ми там колко бъде. Знаете ли, натискам аз така, но просто телефона ми малко Има бъгва. две косачки, не две бърбарачки. Две бърлювачки имаш, бе? Имах. Не едната подал. Само се. На 17-ката човек, на 17-ката можеш да наемаш машини, която не е за телефони, а за лаптопи. Можеш спокойно да си наемеш машината, не да си наемеш, а да си я вземеш на лизинг. Има. Оня кейс, дед виждахте на клиповете ми, окара моя баща. И аз сори ги го снимам и сега да ви покажа на вас очите. Аз се играя ги на нещо. Аз съм много. Да пускаме млекото. Пускай, бе. Ти се изсъхнал ли? Не, той не е пораснал. То ще ли е пониклал? Аз за кутка, че цялката вкатила още една нилата панала на стъпана. Тук мъже не ли бе? Та спа за коти тук е. Тебе? Да ни една? Аз сега ще купувам... Айде за това. Това тук само за картоф. Аз човек мисля да си купя JCB. Разбирам. Ето виж тук само картофи. Добре. Ето тук малко. Коментарите 100% ще имат защо ли си бич машините и такива работи, но... Казвам ви чисто не мисля да има смеяне техника. Картофи тук само чак. Мани. Живота ти е пари. Майко, отивам до тура. Ще хелпнеш ли? Тук няма интернет. Ще ти помогна по-малко. Аз казвайте, че мога да си сложа когато си искам музика от YouTube. Не, от папе. Забеляваш нещо на Дигори? Не знам, за няколко дена се е качила арена. Ти зарежи арелата, аз мисля, че използва Галка Пауър. Въобще я има за куч.
като да има да няма пак това. Чик, той има приятели и купува профили от различни хора. Ама, сега съм се едно изкупим. Ходи, аз съм качвал 10-то. Да, бе. Не, брат, не знам. Как слушай да ходи? Как YouTube, виж ма, о, Ти пусни екрана, да? Приско, и ти да ли останеш ли зад обаче Бай Иван? как ба Иванове? Ам как се казваш в YouTube? Беги Орел. Верно, Приско се Направи тук казва... български Орел. Приско се казваше Беги Орел. Не си ли българ? Що си не мънта се му? Ма на български на английски. Български. Ирландски. Това ми го. Окей. Смятай пучък и 50 да се мести на другата лива. Да. Приско, защо го праща всичкото в силозите? Защото това месечина. Тото и щупелото е вътрешното му стъкло. То се личи. Те ми да вземаш на валебрашка. За кой? Бак ни две ниви, те ги раз. Абе, снимката ми на май на Legendary. Ти, Преско, въобще не правиш клипа или такис. Само на... Какво вече играе, бе, човек? Има и на Clash of Clans правиш видеоклипове само. На фарминга въобще не правиш. Преди поне правиш. Не, направи един, ама стана 30 минути. Изтървали се. Че ти можеш да Максо го... 15 минути. Приско, ти нали знаеш, че можеш да го разделиш на две? Ама не, добър взема. Ако просто бях на тебе, щях да го правя да ходя от компютъра да разкача. Ти можеш да си му видиш профила в компютъра си. Той Химков оттам съм от компас. Той сняма Майнкрафт. Майнкрафт е. Не знам, съм го чул. Чухинко, как се казваш? Той беше в тип 1 за 3, но... Сега няма да му и до клипа да чека. Да. Ти, 50%. Урспът. Изгледи, това беше края за клипа. Ще изчакам няколко секунди да стави точно 13. И това беше от мен, аз бях Георги.